Продължавам с Ивайло Мирчев, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Първо, пред скоби, два коментара за това, което чухте от Боян Юруков и наследството. Да, на ГЕРБ, Борисов и Фандъкова. Това е доказано в София. Какво може да бъде направено? Промените в ЗУТ са възможни, но там е нужно мнозинство. В няколко парламента ние стартирахме такъв процес. ЗУТ е закон за устройство на територията. Да, и това се спира, защото се засягат изключително много интереси. А от мнението на специалисти знаем, че целият закон е за цялостно пренаписване, а не кръпки. Той по него има доста кръпки. Това от една страна, от чисто законовия момент. Има и друга страна. Чухме тук за общинските предприятия. В момента сега някой ще каже, вие имате кмет, общинските предприятия, ние имаме кмет. Само че общинските предприятия в случая се контролират в голяма степен от бордовете, които пък са от общинските съветници. В общинските съветници ситуацията е малко по-различна и там ние нямаме мнозинство. Има едно тихо мнозинство на едни сенчести олигарси, да ги наречем, местни софийски, които си пазаруват съветници и си правят в столичния общински съвет. Можете ли да ги поискат? Назовете? Един от тях е Красо Черния. Много ключово лице, което действа е доста... Този е един бандит, който беше известен преди с влиянието на съдебната система, ако спомните тефтерчето на Красо Черния. И затова ви питам. И продължава доста агресивно да работи в София с общинските съветници. Някакси... Аз си мисля, че когато не се явял на избори, когато не си искал доверието на хората, нямаш право, дори с подкупи и с други средства, да влияеш върху решенията в града. Обаче това се случва. Не само това, самия Красо Черния изпращаше хора да ни предупреждават, да внимаваме много, да не го споменаваме в интервюта. Ние много обичаме такива предупреждения, между другото. И това е опасно за града. Тогава, когато такива хора владеят общинския съвет, имат власт над решенията, които взимат съветниците, ние имаме огромен проблем. Това се прави тихо, прави се доста деликатно. Различни хора ходят до офиса на въпросния Черния, например. И много често ние ги подценяваме тези неща, обаче това е профила на Певски. Това са едни комбинативни типове с доста ниска степен на морал. Доста безкрупулни хора, които правят каквото си искат, тогава, когато има пари, тогава, когато има интереси. Ние искаме да оправим града, искаме да направим нещо хубаво за София, но той владее, например, общинския съвет. Нищо, че Продължаваме промяната, Демократична България спаси София, сме спечели най-много общински съветници. Този, който владее общинския съвет в момента, е Красо Черния. Това беше важно уточнение, защото пък, нали видяхте, Христанов преди няколко дни, преди вас беше тук и той каза, от януари потока наркотици през капитан Андреево си върви като река. Таки отново се е върнал там. Държавата я няма. И таки, и ами. Доста хора се върнаха. Все хубави но хора. Но това е защото правителството на Главчев всъщност обслужва тези групи. То обслужва на първо място Пеевски. И една... Нашето допускане е, че част от сделката и с господин така наречен Таки, с Пеевски срещу Доган беше да им се отпушат тези канали, които бяха запушени преди това при нашето управление. Смисъл? Какъв смисъл сделка? Не разбрах. Получава се помощ. Пеевски получава помощ от Таки и неговите присъдружни, но му се дават определени ресурси от държавата. Не знам дали тези хората, които ни гледат в момента, разбират въобще колко е важно да има държава истинска, а не тя да е поверена в ръцете на бандити, защото това служебно правителство в момента прави това. И всичко, което се докосне до Пеевски, в момента е с символиката на бандитизъм. Само правим една пауза, защото е прекалено важно и не бих искал да остане в края на този разговор. 1000 дни агресия на Русия срещу Украина. Няма да говоря за героизма на украинците, много се казва тези дни по този повод. Обаче, нека хората, които ни гледат и българите, да знаят, че могат да се гордеят с България. България по отношение на войната в Украина направи много полезни неща. Част от тях не могат да бъдат дори споменавани, но бяха свършени наистина полезни.
недостатъчно, разбира се, можехме да направим много повече, но и много полезни неща за България, не само за Украина и не само за сигурността на още на Източна Европа, но особено в енергетиката ние практически се разделихме с зависимостта си от Русия във всяко едно отношение, скоро и в петролно-бензиново ще се разделим. Какво знаете за продажбата на Лукойл Нефтохим? Защото намеквате това сега. Няма как да не ви питам. Това, което знаем, е, че има много сериозни интереси на Путин и ще се опитат да направят продажба на свързана с руски олигарси компании. По-скоро ще има междудържавна уговорка. Това не е в най-добрия интерес на България, но е по-добре, отколкото да е под руски контрол. Само не разбрах националността. Може би унгарска. Унгарска. И Орбан. Но това пак е по-малко лошия вариант, отколкото да бъде... Тази продажба по някакъв начин зависи ли от одобрението на българската държава, защото там пък е един голям скандал и така се връщаме към фигурата на служебното правителство на Главчев. Беше сменен представителя на държавата в руската рафинерия. По време на правителството на Денков с много усилия и в парламента, и в кабинета успяхме да наложим Бойко Ницов за представляващ България в Лукойл. Най-безцеремонно беше сменен с някакъв чиновник. Нито му знаем името, нито знаем той човек какво е вършил за страната до момента. И се връщаме в старата фаза, в която имаше там Румен Овчаров, после някакви такива съветски сателитни представители. Парванов, мисля, че се казваше. Да, Парванов. Проблема е, че всъщност сега е ключов период за продажбата на рафинерията. Ние нямаме гаранция дали е защитен наистина български интерес в рафинерията. Като народни представители и политическа сила, разбира се, ще направим всичко необходимо да следим процеса, но то по-зле няма как да стане от това да е собственост на руската държава. Връщаме се на съвсем актуалните новини. Вие вчера продължаваме промяната Демократична България. Съобщихте, че предлагате, оттегляте кандидатурата на Андрей Цеков за председател на Народното събрание, при положение, че ГЕРБ оттеглят Рая Назарян и че ще подкрепите човека на Има такъв народ. Не само Силви, Силви Кирилов. Кирилов. Не само ГЕРБ, всички партии, които имаха кандидати. Сега, фактите са такива. Излагаме се. Излагаме се пред хората, да не може да изберем председател. Избора на председател обаче не е проста работа, защото зад неговия избор стои мнозинство, пък там стои някаква законодателна програма. Затова след като една седмица цяла България се сменя на депутатите, които отиват и работят 30 минути, работят е силно казано, и после очакват и някакви заплати, опитахме съвсем зряло да подходим и се обърнахме към всички партии, казвайки съвсем ясно, ние сме готови да направим отстъпка, да тръпнем Андрей Цеков. Направете и вие същото и да изберем очевидния, който е по критерия предвиден от Конституцията, най-възрастен. Няма друг критерий, на който да може да се позовем. То от малка партия би трябвало да отказ, да може да стартира работа на парламента. Ние имаме бюджет да приемаме закони по ПВО, пари трябва да се взима от Европа за български проекти. Не може просто е така ние да си играем на мнозинства. И разчитахме, че когато ние направим първата стъпка, въпреки че не сме първата партия, и отстъпим първи, оттеглим Андрей Цеков, останалите партии ще ни последват. Те не ни последваха. Всички казаха, че се запазват кандидатите за председател на Народно събрание. Това е доста разочароващо, защото по никакъв начин то няма да подпомогне парламентарния процес. Надяваме се до утре част от тях да са размислили, защото в крайна сметка тотално ще загубят вяра хората в демократичните партии. Обаче това предложение още вчера беше използвано от пиар себе. Севдалина Арнаудова, пиарката на ГЕРБ, която казваше, охо, вие дори тя беше публикуван пост с нейния лик. Как беше? Взехте се или нещо подобно, че всъщност ще разчитате на гласовете на Възраждане, за да наложите това. Ясният намек там и това, което всъщност Бойко Борисов чака, то това е интересното, и ние да се сгубим с Възраждане. Да направим сгодихме се, да. Това беше, нали, както от филма с Тодор Колев. Да направим и защо Бойко Борисов всъщност го иска това нещо. Както виждате, той в момента първия мандат не го иска. Той ако искаше до сега да е провел разговори, преговори, да са направени лидерски срещи, да са определени вече министри и така. Нищо подобно. Бойко Борисов иска в момента избори. Не съм убеден дали той ги иска или по-скоро Пеевски.
Но тъй като той иска избори, на него му трябва някакъв камуфлаж на това, което се случва. Идеалното за него, за това е ние да влезем в капана на някакво гласуване с Възраждане, ключово гласуване, просто гласува някакъв законопроект, или управленско, или за председател на Народно събрание. И тогава той да каже, а, те са с Възраждане, вижте ги тях, аз ви хвърлям мандата, нека да си управляват, той е артист, човек, знаете, и това чака той. Само, че няма да стане. Вчера имаме решение на Изпълнителния съвет на Да България, че не може да подкрепим господин Силви Кирилов, но само ако не влизаме в взаимодействие с Възраждане, мнозинство с Възраждане. Което предполага, че ГЕРБ също трябва да гласуват за Силви Кирилов. Точно така. И това в доста голяма степен затруднява този план. Сега той план на Борисов е малко по-далечен. Той от години си мечтае да си управлява с Възраждане. Защо си мечтае да управлява с Възраждане? Защото това са му най-успешните управления. Като с патриотите, дадем 2-3 министерства, казва, правите там, което искате, с обществените поръчки, с друго. Мене си ме оставите да си оправя държавата и не ги гледате министерства. Докато ние, ако сме в някакво взаимодействие, каквото и да е, без значение дали е обща подкрепа или нещо друго, сме малко като шила. Интересуваме се от такива дребни детайли, като корумпирали някой министър, как се случват нещата, бе, та обществена поръчка, там всичко наред ли. Така, Борисов не го иска това. Той иска един партньор, добър партньор, мълчалив партньор. И всъщност голямата му цел е да управлява с Възраждане. Това той иска. Борисов иска да си управлява с Възраждане. Затова ли постоянно ги ухажва? Естествено. Той каза, че ги уважавам и така нататък. Така, така. Как ги уважава вече тема за други часове на делонощието. Но, тук големия въпрос е нивото на взаимодействие между Възраждане и Борисов. Ние до сега сме ги виждали те в едни ключови гласувания в парламента, винаги Борисов да използва Възраждане за тези гласувания. Но по-големия въпрос е, има ли план, в който ГЕРБ управлява България с Възраждане? Моята скромна прогноза, и това ще го видим в бъдеще, ако ние дадем някакъв повод на Борисов сега да може да обяви сглобка между нас и Възраждане на следващите избори, тъй като ние отиваме най-вероятно към избори по негово желание, тъй като нищо не е направил до сега с това, Борисов да каже, а вижте сега, щом градската ППДБ могат с Възраждане, що аз да не мога да управлявам с Възраждане. И тогава вече да упражни съответния натиск и да си има едно прекрасно управление на ГЕРБ с Възраждане, с деликатната помощ на Пеевски в ключовите моменти за гласуване. И според мен това е неговата крайна цел. Този план се е породил в главата му след победата на Тръмп ли? Защото мнозина казваха, а не, как така победата на Тръмп или на Камала Харис ще се отрази на българския политически живот. Този план за прелъстяването на Възраждане. Това, което мога да предполагам, разбира се, без се превръщам в анализатор, този план се е породил преди това. Но случило се в Германия малко провали сметките, защото първо и там има санитарен кордон върху партии като Възраждане, организации като Възраждане, и освен това думите и посоката, в която Европейската народна партия комуникира подобни взаимодействия. Това леко е притеснило Бойко Борисов. Много интересно. Трябва това да бъде казвано винаги. Борисов никога не казва, примерно, за мен е неприемливо отношението на Възраждане към Путин, това, че са проруска партия. Той казва, ами нашите семейства, политически семейства в Брюксел не се разбират и аз какво да правя, нали, трябва да се подчиня. Тоест той няма абсолютно никакви възражения по принцип, неналожени от... И то точно поради причината, която ви казах, че това е идеалният партньор. Той е мълчалив, той получава няколко министерства, управляват се заедно, никой не се бърка там на европейските пари, които влизат в министерство на обществените поръчки и всичко по метро. Че не бих се съгласил съвсем с вас, защото Костадинов, наричан Копейкин, не си го представям в ролята на много мълчалив. Или той сега е, преди да влезе в властта, е креслив, след това ще бъде опитомен. Ами нека да спомним Волен Сидеров. Тези партии имат горе-долу винаги сходен електорат, който ги подкрепя, и имат горе-долу винаги една и съща посока на съдбата, която имат. Всъщност, могат ли да бъдат, вие казвате, отиваме към избори, могат ли да бъдат разделени сиамските близнаци? Песимист съм за това нещо, че може да се случи в момента. Причината, ние бяхме много ясни. Давахме тази декларация, отлично знаеки степента на близост между Борисов и Пеевски. И направихме тази декларация не Борисов, за да подписва, че нямало се коалира с него,
и да го развява театрално това писмо, а за да има наистина реални стъпки за отделянето на Борисов от Певски. Ако Борисов искаше и можеше да се отдели от Певски, до сега да го е направил. Борисов очевидно не може и се мине най-вероятно към друг сценарий. От тук нататък, моето усещане, дано греша и Борисов да ме опровергае в следващите дни, е, че той по никакъв начин няма да направи ход към среща с нас по отношение на първия мандат и ще се опита да се изхузи, както обикновено му се получава, между другото, и да се отиде на бързи избори, на които бързи избори там ще се разчита точно на такова, първо, умора на ППДБ, разбира се, тъй като кампаниите са и пари, и чисто информационният натиск, който се оказва постоянно върху нас, безспорно дава негативен ефект и разочарова хората. За да може, когато ние сме максимално отслабени, Борисов да си направи управление с организация, с партии, които са му удобни. Какво може да му развали плановете? Може ли това да бъде решение на Конституционния съд за служебния министър-председател? Той да бъде назначаван от Радев, един Бойко Рашков, две да бъде сложен, защото няма никакво съмнение, че Румен Радев ще сложи такъв човек, който да им развали схемите за купуване на гласове. Възможно е, но това е свързано и с взаимодействието между Радев и Певски. Тоест, той е остро сега. Той е изключително остро и аз очаквам ескалация там. В смисъл? Ами, Певски е доста нервен човек. Той не обича така подобен тип противопоставяне. Ако има да играе някаква карта, той може да изиграе. Освен това, ако в Конституционния съд вземе, че загуби Певски, защото трябва да сме честни, това ще бъде ситуационно решение, позиционно по-скоро. Ако Певски загуби, имаме премиер, назначен от президента, с вътрешен министър, това за него е огромен риск. Защото, за Певски. Естествено, защото това означава една кампания, в която ще се провежда последния начин. Първо, премиера ще си върши, може би, работата по различен начин, няма да е подчинен на Певски, а МВР министъра ще смени областните управители на МВР, правителство ще смени горските, които няма да обслужват пък Певски, и неговите гласове могат да паднат под 4%. Сега много хора най-вероятно си казват, да това е така позитивно мислене, но това са реалностите. Певски няма кой знае колко реални гласове, още повече, ако му трябват 80-90 хиляди гласа, за да мине 4%, това ще бъде огромно предизвикателство за него, ако той не може да купува. Тогава няма ли интерес Певски да бъде съставено правителство? Тоест, не се ли сблъскват тук Певски и Борисов? Декларацията за санитарния кордон, това е много важно, обърка точно тези планове. Певски в предния парламент беше готов да прави правителство и сега бяха готови да правят правителство. Декларацията за санитарния кордон, която дадохме, направи Певски толкова токсичен, че вече абсолютно никой не иска да се среща с тях. Обаче Борисов казва нещо друго. Аз ставам министър-председател и гарантирам, че няма да има влияние на Певски върху това правителство. И подписва. Всъщност той, при него проблема е май с това, което той нарича лексикона. Другите изисквания в вашата декларация. Не, няма нищо лексиконово там обаче. Те са свързани с главния прокурор, антикорупционния ни пакет и Борисов много добре знае за какво става дума. Не е случайно употребата на тази дума, той да. Умалуважава. Обаче, когато Борисов казва, че лично той ще да гарантира, че Певски няма да има влияние, трябва от някъде да се почне. Например, да не си пие сутрин кафето с него в Народното събрание. Става, от някъде трябва да се започне. И Певски постоянно му излиза от кабинета. То чак е неудобно. Това се вижда от всички, не е някакво събитие. Той Бойко Борисов има право всеки си пие кафето, разбира се. Но когато си го пиеш с този, с който обявяваш, че няма да влияе на правителството, позволете да имаме определени съмнения дали Бойко Борисов е искрен. Според мен той не е искрен. И имаме наистина голям проблем като страна. Защото Певски продължава много години да е такъв фактор в България. В момента е хванал и ГЕРБ е приклещил и самия Борисов. Дори Борисов, да приемем, че сме малко наивни, Борисов иска да се измъкне под някаква форма от него, той не може да си го позволи. Просто защото ще бъде приключен. И поради тази причина продължава това състезание на избори. Седми път. Ние сме абсолютни световни шампиони по правене на предсрочни парламентарни избори. Сега най-вероятно ще отидем на осми път. Няма човек, който да може да отговори защо отиваме толкова пъти на избори. Той отговор е един. За оцеляването на двама души.
основно на един от тях, по-големия. Това е причината. И заради това цялата страна се разиграва. Цялата страна се разиграва пак на избори, пак на избори, пак на избори. Най-малкият ни проблем е, че даваме по 150 милиона лева на избори. По-голем е, че държавата буксува. Трябва ли да се говори с Пеевски? Така завършваме. Сякаш този диалог, дешифриран и от господарите на ефира между Кирил Петков и Пеевски, показва как трябва да се говори с него. И то така се говори. Само силово. С Пеевски по друг начин не става. Още повече тогава, когато той сипе заплахи, например, деня преди предното заседание, преди този му разговор с Кирил Петков, той се обърна към нас и започна да клати глава и да обяснява, ще видите вие какво ще стане. Той в разговора с Кирил го каза абсолютно същото. Пеевски е в някоя истерия, но това му е на него натюрява. Какво ще по този стане? Начин какво ще стане? Трябва да го питате него какво ще стане. Трябва да ви кажа, че нас пък въобще не ни преценява какво ще стане. И трябва да е ясен и самия Пеевски, и други пишман играчи като Красо Черния, че ние просто няма да спрем. Ние ще продължим така, както сме го правили също нещо преди 10 години, преди 15 години. Да, с променлива успеваемост. Да, наясно сме, че медиите и институциите са под тяхно управление, но нашата сила в това, че няма да спрем, да продължим да се борим и знам, че накрая ще победим. И виждате ли как няколко души питах, завършваме хора като Дания Вълчев, Диана Дамянова, нали? Да изброявам ли Харлан? Всичките сега вече обичат Пеевски. Еми, случват се такива неща, като с министрите. Влиза един министър като експерт, не може по никакъв начин да предположи, че той може да има някаква връзка с Пеевски и изведнъж превключва този човек и започва да обслужва Пеевски. Какво е станало с него, всеки от хората, които ни гледат, може да се сети.